23. Grozdober 2018. Gospodovo leto. Se nađeme na Šar-planina 1729 metri. Ene tamo Bačivo. Mamutите od Прилеп го организират маршът. Прекрасно. Бавине. Там видовме стадо се белее, шарпланинци в позадина. И бел шарпланинец. Зевс бе поздравува. Чкембари на Шарпланина. Одиме на Караниколички езера и Караниколички връв. Бавине. Това е моята прекрасна Македония. Прекрасно. Аме Бачиво така има. От лева страна. А овците долу ги сретнахме. Иха! Това е моята прекрасна Македония. Види обави.